са рамките, които работя при модела Дамблат и при модела Елер и при модела Фарар. Това е другата рамка, която става за това малкото кошерче. Тя е като големина, горе така, като големина, така, Елера и като големина за Дамблата. Тези рамки къде са сега? Те са за модела Роже Делон, който става идеално. Ева малко само да покажа какво се случи с Роже Делона. Тук вътре самия кошер. Така. И той Роже Делончето, тук ще го отпреди отвора. Така. И той може да се състои от 3 или 4 корпуса. Като цяло. Така. Втори корпус. Трети корпус. Червен се другия. Минимални температури сутринта между 1 и 6 градуса. През деня ще бъде слънчево, около и след обяд ще се развива областна облачност. Ще духа слаб. Четвърти корпус на Роже Делона и капака на Делончето. Чечне малко високо. Сваля корпуса. Така. На Делончето. Така. 90,9 от Банско, Копелица, Радио Благоевград, от Разлог до Якория, 90,9 FM стерео, Радио Благоевград. В принцип той трябва да движи с около 2 корпуса, за да бъде всичко нормално. Един или два корпуса трябва задължителни при него. Ето втория корпус. Виж така. Така. Втория корпус. И Роже Делон. Два корпуса са задължителни. Това е планинския модел Коша. Където. Това е. Пратим го сега на тук човек и така.